сърцето ми си ти, любов голяма. И миналото славно в мен гори. Да те обичам, ме научи мама. От моето детство в първите ми дни. Ако ти ме повикаш в болката своя, аз ще тръгна към теб устремен. И ще бъда до теб, ще ти върна покоя и надеждата в новия ден. Погледна ли те, сякаш виждам рая. Очи и пческия връх не покори. Българио, оставам с теб до края. Прекланя се пред тебе, твоя си. Ако ти ме повикаш в болката своя, аз ще тръгна към теб устремен. И ще бъда до теб, ще ти върна покоя и надеждата в новия ден. Ако ти ме повикаш в болката своя, аз ще тръгна към теб устремен. Ще бъда до теб, ще ти върна поклоя и надеждата в новия ден. Ако днес ме повикаш, България свята, а за тебе ще бъда готов. Всяка нота и стих, всяка песен изпята, съм изстрадал за теб с любов, с любов. Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с предаването Вечните песни на България. Аз съм Владислав Славов и отново ще ви потопя в света на най-хубавата българска музика. Мой специален гост е една невероятно слънчева и усмихната българска певица, която доказва със своят глас и своя чар мястото си в българската народна музика. Това е моята приятелка Ива Давидова. Здрасти, Ивче, как си? Здравей, Влади! Много ми е приятно в твоята компания. Добре съм, благодаря. Не сме се виждали отдавна. Ти се ожени два пъти, роди и нямахме време да пием кафета, виждаш ли? Но сега да. Е момента вече. Детето е пораснало. Да, цели 7 месеца. И вече вкара участията и почна. Вече, да, така, както се казва, натиснала съм гъста за участията, доколкото вече епидемиологичните мерки, нали, не се върнаха и не ни прекъснаха абсолютно всички видове мероприятия, извън частните партията, които са съобразени с обстановката. Но пък то голям късмет, че моята бременност съвпадна с... Както казвам, когато земята спря да се върти, така че изкарах една спокойна лека бременност. Сравнително, извън първите месеци. Разбира се, с теб от кога не сме се виждали? От времето на Райна Княгиня, когато... Да, от времето на Райна Княгиня ти сега издаде албум и други неща, да, не сме се виждали, да, защото ти се жени много толкова пъти, че аз не можех да ти хвана края. Може ли такова нещо сега? Важното е, ти винаги си ме изумявала с това, че си много смела и в професията, и в личния си живот. Да, гониш щастието, вярваш в щастието и не се притесняваш какво ще кажат хората. Абсолютно. Искам да кажа, че съм в момента така да опази Господ, нали, защото малко съм и суеверна, но се чувствам наистина щастлива с моя съпруг, с детето ми и за един артист това е много важно. Ти много добре знаеш, че всичко почва от семейството.
за да сме с особена хубава енергия на сцената, за да привличаме хубави неща в работата. Първо тръгва от семейството. И аз благодаря на Димо и на Валена, че наистина ме кара да се чувствам една много щастлива съпруга, майка. И това ми се отразява и в концертите, отразява ми се на песните, отразява ми се на излъчването. Така че има голямо значение щастието за една жена в дома и след това, за след това. Как се запозна с този невероятен Димо? Ами, то Господ ни събра. Това не съм и разказвала тази история в телевизионен ефир, но така съвсем накратко. Аз и празнувах имения ден в едно заведение, което аз изобщо не исках да излизам, честно казано. Чувствах се тогава доста зле, нямах никакво желание, никакво настроение. Времето беше едно мрачно, студено, неприятно. И буквално вързах една опашка, облекох един пуловер без капка грим, но трябваше да почерпа моя приятелка. Да й върна жеста. Преди това пък тя ме беше поканила на имен ден. Никога не излизаш така, по принцип. Никога не излизаш така. Ми, много рядко си позволявам. Така, винаги съм по-спретната. Да. Все пак публичните личности. Да. Слагаме грим, нали, малко или много, когато сме така в социална среда. Да. Този път просто ти казвам наистина никакво желание. Никакво желание и си казвам, не то в заведението ще е тъм, най-голяма работа, ще изпием по едно вино и се прибираме. Но така се получи, че повече станаха вината. Така ли? Ами да, да. Дойде така. Моя съпруг, защото той е известен още от преди да се ожениме, че така страхотен кавалер. Дойде почерпка за мен, за имения ми ден. Той, защото е приятел със собственика на това заведение, в което се запознахме. Аз пък също го познавах собственика и така, като видях, нали, ми хареса. Иначе за толкова години, нали, можеш да си представиш, че всякакви господа са ме черпили по заведенията. Но не съм си позволила да си извикам никой от тях, нали. Да. Димо, не случайно, нали, си го така ти хареса. Ти си го обикна на масата? Да, казах сега пък аз ще почерпа. Типично по пернишки, нали да, така? Да, не че ми позволи, но сега пък аз пък да почерпа. И така. Така, за че стана. Аз бях малко подръпната в началото, но той е много амбициозен. Така ли? Мой мъж много каква амбициозен. Каква зодия? Близнаци. Най-хубавата, като мен. Да. Близнаци и така. Така, станаха нещата от Господ, както се казва. Просто без истинската любов, Влади. Това, което аз за моите скромни вече почти 33 години разбрах, че истинската любов не иска абсолютно никакъв труд. Просто я изживяваш. За истинската любов не се бориш. Не я преживяваш. Тя се случва и това е. Както при мен е с пълна лекота се случи абсолютно всичко. С съпруга ми, забременяването ми, с детенцето, раждането, всичко. Всичко беше по време на пандемия. И да, е по време на пандемия. Естествено, имали сме своите притеснения, своите страхове, но от Господ благодаря, просто голям късмет. Голям късмет и щастие, най-вече с дъщеря ни. Абсолютно. Много хубаво. И така, сега ще те помоля да изпееш една песен, първата песен от концерта, който ще направим. Това се казва «Ако умрел, загина». Това е песен от последният ти албум, който е с Берковската духова музика, ако не се лъжа. Да, имам три песни с тях и им благодаря за оказаната чест, защото на малко, много малко изпълнители са оказали тази чест те да работят, предпочитат така Определени артисти, наистина голяма чест, голяма радост, много хубави клипове направихме, интересни, провокативни, знаеш, така да, твърде смели за времето, но аз съм провокатор, бих казала, и до сега не съм сгрешила, нали, като всеки един артист имам своите грешки, да, така не толкова успешни проекти, да кажем. Да, но една Райна Княгиня, мога да кажа, че доста колеги тогава решиха да ме подценяват и да коментират колко е несериозно и колко било, как да кажа, се, но не знам, да, аз съм някакъв демагог. Аз с Райна Княгиня изкарах най-много концерти от цялата ми кариера. Така трябва да бъде. Така че, след като имало търсене към мен, значи нещата са били успешно, както трябва. Да. Айде сега да ви оставя в ръцете на Ива Давидова и «Ако умра, Ил загина».